Казвам се Никола Щерев и съм стажант в Lufthansa Technik София. Избрах Lufthansa Technik София, защото е световен лидер и е едно от малкото места в България, където човек може да придобие опит от такава компания. И е също така изключително добро място за човек да започне своята кариера или поне да добие представа за това как нещата се правят не само в България, но и по света. Аз се занимавам с няколко неща. Първото, от което беше помощ в стандартизирането на едната линия за обслужването на самолетите спрямо от другата и след това в изготвяне на статистика и на базата на нея планиране за следващия период. Научих много неща. Едно от най-важното беше да работя в колектив, да извличам най-важна информация от хората, също така да подобрих си своите способности да работя с различен софтуер и научих много неща за правенето на статистика, планиране и в общи линии това е. Тъй като Empower е организация, която създава връзка между талантливи млади хора от различни сфери, работещи или стажуващи в различни компании, аз смятам за това за изключително ценно, тъй като в бъдещ момент, когато ми потребва помощ от каквото и да е естество, знам, че има човек към когото да се обърна